Кажи за сосълче. Един ден аз живея в един апартамент тук в Шумен. На втория етаж цукалото ми се щупи дъното. Те? Цукалото, дъното. Да. Се щупи. Аз съм на втория етаж. Плъха се качил на втория етаж и излиза от цукалото. Сосала. И яде сапуните. Почнал да яде сапуните. Да чудя сега си един ден какво става, сапуните изчезват. Сапуна го няма. Сапуна го няма. Все обадам, сапуна оставям. И няма го сапуна. И по едно време аз излизам по нощта и чувам да пикая. Един сосал, майка му да е бъде, толкова пак. И бахти парчета. Излиза, от цукалото излиза, от на втория етаж на апартамент. Чак горе се качил. Чак горе се качил, от цукалото. Ооо. От цукалото, от туалетната чиния. И излиза, трак затварям туалетната чиния. Остава ми с плъха вътре. Той бъде гони, аз не гони. Пак ти плъха. Голяма гонка. Голяма гонка. Голям паткан и би има майката. Аз се оплаших, ама и той се оплаши. Той бяга, аз бягам. Обаче не може никъде да бяга от банята. Там затворихме с мамата. И накрая с Дилая. Викам, майка ти да е бъде Дилая или кого фанах и на четка. Да. Дет лъскаме кливите с четката. Натиснах го тъй. Харц иска да ме хапи так в ръката. Пак го фанах за шета. Вика, майката да е бащата и зам сега. Изядах го, пеках го на жълта и изядах го. И пак ти сосала. Сосало. Обаче сапуна го няма, нали? Сапуните изчезват. Викам, какво става с сапуните и бах ти сапуните. Купувам сапун на жената, викам, абе жена, къде е сапуна, бе? Ядеш ли го правиш? Той пък сосало го ядял сапуна, бе. Майка да е сосало да е. Айде. Айде, момчета.